Ние сме Павел и Давид, играем Матичен компютър, продължаваме втори епизод на Cave Shells. И сега, това е доста забавно ниво. Както винаги трябва да малко назад, не бързай толкова. Както винаги трябва да караме на едни колички, което е доста забавна игра. Тази някаква игра от сайт, Нитроме, както помните, обаче е доста забавно. Доста забавна е тази игра, особено това ниво. Не знаете какви луди нива. Голяма работа. Това е най-бъгавото ниво, ама това е единственото ниво, което е толкова бъгнато. Давай напред! Ще да набавя, ако загубим заради тебе. Следващия път ти ще караш, ако я набързо тая ще карам, не знам. Аз ще карам набързо, защото ти караш всяка! На коса хора. Карай, когато и... Дай, карай! Добре, разбира. Не това да бъде. Аз карам върху блата ти. Ти нищо не пращи. Аз карам. Добре, дай карай. Не, той няма смисъл кой кара. Той блат... Давай напред, не тъпуската на количка! Не! Напред, назад. Чекпоинт. След това, май, какво следваше? О, ти ми трябва! Хора, вижте. Вижте какво можем с тази количка. Аз карам само напред и ти скачаш. Ясно? Не ясно, добре. Не да скачам. Ти скачаш! Пък не ми се скока. Да пък мен не. Чакай, моля да умри, моля те. Скачай! Добре, ще се самоубия заради тебе. Да. Айде сега се качвай. Сега разбрах. Не мога! Дитка, ама тази като тръгнеш не можеш да спреш. Добре, значи ще се чакаме да ни тръгваме. Защото тази ако тръгнеш не можеш да спреш, казвам. Цъкай ръчката и давай. Аз качам, ти караш напред. Напред и назад. Дай, скачай, скачай! Добре, ми е пичено. Давай, сам! Нещо! Голяма работа. Убийства, в смисъл, стигнахме до чекпоинт. Да. Я, бади! Защото ти искаш да попусти с гачата количка. Никога. Дай, ти караш този път. И потегли. И сега аз съм напред, а ти скачаш. Джосла! И да се задяваме. Трябва да се заревим нещо. Да. Тук печелим. Аз съм до огъня. Сега почваме едно интересно ниво, което не трябва да се кара. Може, дитко, ако паднеш, не ми закривай. В предния клип, дето го спряхме се. Искаш ли да самоубия, защото това е много интересна сила. Това е силата, която аз не мога да обичам. Той наричах силата на Хари Потър, защото с нея пада ти по-бавно, сякаш ходите по въздух. Ето и мраз да съм последен. Но не, иди пред мен, аз много съм като... Айде, не мога да се мърдам. Айде! Бързо дай. Вземи главата. Взех. Как без да иска отиди надолу. Аз го направих нарочно заради тебе. Падна ти отгоре камък. Хайде, дай бързо. Взимай. Тук ни е дано заради това. Защото тук не може да съм. Хайде, дай. Забравих да скоча. Нищо, чакай, стигна до чекпоинт. Чекпоинта няма. Не е интересно. Без да исках, не знаех. Не! Идвай бързо! За малкото може да се мърда. Бързо, вземи. Това не може да се мъчим доста, защото, нали... Като... Добре, как скочи? Дитко, значи... Аз съм последен, аз съм по-добър последен. Вече свикнахме ти да си последен.
Добре. Той не може да скача. Чакай, първо скача и не първо силата. Защото... да, аз цъкам напред без да искам точно да скача. Добре, ай, взема. Чекай. Забъгна. Доста забавна анимация. Отидох до финала, виж финиса. Не, забелих, че няма би Хари Потърската си. Аз... Не! Ай, да, но успех! Не! Виж как са поти човека, като се прави. Не са поти. Поти са, виж. Да ще те уизмеш. Дай. Поти са, защото тя ходи много бързо и да ще обърне. Чекай да изкочи. Боп. Златата с камък се изтърси. Мисля, че е най-готиният камък на света. Как е? Това беше много смешно. Ладно, наза. Като скоча и Джони Елбът и ти закъсняваш. Дай. Чуфлек. Също паднат, аз какво беше любимът. Да видим колко е стана. Около 1000 минути. Чакай, спуса спира. Добре, стана. Може да скочи, кой ще се прибира? Това е голяма. Частично раз. Не, газа голяма. Може да те закараме. Дай ли бе, ти се спа? Виж доста как е бъдната. Дико се спа. Не е бъднат! Това не е бъдната. Не е бъднат, това не е бъднат. 16:53, 5:53. Ми като стане 6, аз тръгвам. А 6 знаеш колко е тъмно? Сега 4 май. 4. И 53. Не се убивай за мен. Така по-бързо да се преснем време. Гледат, че са хора, имаме определено време. Добре, как? Дай! Добре. Ама ай повече като... Аз се убих нарочно. Ама ай вече да не се убиваме, когато и ти не умре, за да го минем. Добре, Няма да се убива. на чекпоинта се убива. Аз те нямаме Хари Потърската сила. На чекпоинта ще майче... Май това е много троващо на той блок. То на той блок, че май не трябва да се използва Хари Потърската си. Точно стъпих, то се щупи. Добре. Давай. Давай напред. На той блок, че не да използваш. Давай. И се уби. Чекпоинта. Имаш ли сили? Тук има. Тя не е всеки има по една. Скачай! Просто се убивай. Падам като Хари Потър. Вземаш и се отиваш. Казах ти вземаш и се отиваш. Явно не разбра плана, нали? Ще поколя играта. Ще поколя света. Червите нивото е много. Топка е много. Трябва да скочиш върху топката. Значи разбрали. Вземаш ти. Взима си силата и се... Добре, той напрех плана на го. Ама аз не знам вече къде съм. Не! Тя да оцеля! Ако не оцеля, за това ще бил много. Ще го... Май стопката. Да, бе, знаем, че когато... Добре, че там е топката. Вземаш ли се? Взимаш ли се опиташ? Лътна водоста. Не си взе сила да ми виждам. На топката ни скача. Веднага. Кой е топката? Тук е топката. Тя се изтърсва. Ей, тук
е топката. Да. На топката трябва да изчакаме да се стане. Не, трябва да чакай се. Трябва да се редуме. Скачаш и отиваш на блокчето. Скача сега и... Отивай на блокчето, сега има ред. Аз чекаме едно топ и не скочим ред. Сега тя нам да... Тук не е топ. Не е топката, тя е на двойна. Май на третото двойна. Ето тук е топката. Тя беше на след... Той са парза. Ей, тук. Аз дам. Тя е на третото. На третото двойна. Чакай. Добре, това е важно, че двамата оцеляха. Доста е! Почти си като Хари Потър. Ей, тук май, Не, тя е на третото. Ей, тук. Не, тук е на третото двойно. Тя е на следващото. Не! Видя ли? Аз това ти казах. Ти каза не, ама аз скочих. Та фак, кой... Види колко стана клипа, май ще трябва да спирам. Иде на... Добре, това беше от нас, хора. И чао!